Миналата седмица беше дебата за здравеопазването в българския парламент. Дебата премина вяло според всички български медии, но завърши с един, така да се каже, миниатюрен парламентарен скандал. Опозицията извади документ, според който документ виден депутат от управляващите и председател на предишното народно събрание лобира за чуждестранна фирма, която продава скъпо струващи лекарства от името на собствената си фирма пред Министерството на здравеопазването и Националната здравна каса. Повод за тази случка беше да поканим доцент Борислав Великов в нашото студио, депутат от НДСВ, председател на предишното народно събрание. Здравейте! Добро утро на вас и на нашите зрители. Доцент Великов, има ли конфликт на интереси между това, че сте собственик на фирма, която участва в търгове за лекарства пред здравните институции в България, и това, че сте виден депутат от управляващата коалиция? Член на здравната комисия и така нататък. Мисля, че няма конфликт на интереси и ще се опитам да го докажа. Първо, известно е, че още 2001 година аз декларирах, че имам такава фирма, още когато влязох в парламента. Тя беше вече на 9 години, моята фирма Аквахим. И благодарение на нея имах възможност, която смятам, че така не е конфликт на интереси, да нямам нужда от телефон, секретарка, държавна кола, заплатата да мога да дарявам на хората от Монтанско, да имам 10 или 11 стипендианта, деца и студенти и да помагам на хората в моя избирателен район. От друга страна, очевидно е, че тази фирма, ако действа според законите на страната, на която аз вече не съм бил управител, но има директори, които я движат достатъчно добре и дава възможност да мога да живея без да взимам нищо от данъкоплатците, ако тя работи нормално, ако тя също се старае да защитава интересите на хората, как го прави тя? Като предлага, както се оказват моите директори, там Цанкови и другите, оказва се, че те предлагат лекарствата на производствена цена. За разлика от други фирми, без печалба. Другите фирми предлагат на цена на търговец на едро. Моята фирма предлага, се оказа, на цена на производител. И че как печелите тогава? Как живее тази фирма, като няма печалба? Вие нали сте посредник? Подчертавам, че моята фирма също има лиценз на търговец на едро и би могла да продава на по-висока цена. Да. А те не продават на по-висока цена. Моите хора продават на производствена цена. А това не ги ли лишава от печалба? Вие нали сте търговска лишава фирма? Лишава ги от печалба. Лишава ги от печалба и тъкмо затова аз не мога да смятам, че има някакъв конфликт на интереси, след като моята фирма на практика не генерира как печалба. Как съществува тази фирма тогава, като не генерира печалба? Тази фирма съществува от отстъпката, която дава производителя на такива фирми. Това се дава и на други фирми, разбира се, само че те, освен тази цена на производител, те си слагат и търговската наценка и продават по-скъпо. И сега въпросът е, трябва ли да се заобиколи фирмата на депутата Великов и да се взима по-скъпо от друга фирма също от това лекарство, или може да се взима по-евтино лекарството от фирмата, чрез фирмата на депутата Великов? Колко спечели тази фирма през годините, докато вие сте депутат? Колко е печалбата на фирмата? Печалбата варира различно. За миналата година моите хора ми докладваха, че за данъци, но основно от ДДС, са платени около 1,5 млн. Данъци, лева. 1,5 млн. Данъци. Само от данъците? Основно от ДДС е това обаче. Данък печалба, там е сигурно 50-60 хиляди лева или някакво такова число. Фирмата е изцяло на светло, това е бизнес изцяло на светло. Аз смятам, че защитавам интересите на хората обаче не само с тази фирма. Зададе се такъв въпрос, дали няма някакъв конфликт на интереси в Народното събрание. Вие също сега споменахте. Като член на здравната комисия, да, член на здравната като председател на парламент. Аз обаче, за разлика от моите колеги, които хвърлят така някои фойерверки и просто без доказателства някой ден, аз съм донесъл и някои доказателства. Ето тази папка ще ви предоставя сега. Папка с доказателства. Какво доказва? Те доказват, че например, ето един пример само ще ви дам. Работата по лекарствата в хуманната медицина. В момента върви такъв един законопроект, трябва да бъде прият час по-скоро. Където вие също участвате? Аз там участвам. И какво казват моите колеги? Той не декларира конфликт на интереси. Значи, той не би трябвало да има право на глас в този законопроект, защото има някакъв конфликт на интереси. И какъв според тях е конфликта на интересите? Ами той защитава държавата да регулира пределните цени на лекарствата, за които се дават публични средства. А какво означава това, че аз и моите колеги от парламентарната група на НДСВ, или поне повечето, искаме да ограничим цените на лекарствата. Те да не са по-високи, отколкото примерно са в
най-бедните, да ги начнем условно така, страни, членки на Европейския съюз. Има други колеги, тук се вижда, кои са те, искат цените на тези лекарствени продукти да вървят нагоре. Да вървят нагоре. Кои са те, колеги? Я да ги видим тук. Мето, там има едно, аз няма. Това Лъчезар Иванов. Да. Ама това е доктора от НДСВ, който премина в ГЕРБ, който каза, че вие тък му защитавате личен интерес. Е, аз ви давам документ, от който се вижда... Вие сега му вадите контрадокумент. Той аз не вадя контрадокумент. Това е документ, който е в Народното събрание, който е свързан с работата по този законопроект и от който излиза, че ако цените не се регулират от държавата, а само се регистрират... Регистрират. Регистрират, значи всеки производител да си ги регистрира, пато цена иска. Не колкото струва, примерно, лекарството 5 лева и може да се каже 50 лева, 500 лева. Просто си уведомява държавата производителя, казва, това ще ми струва 500 лева. Това го прави доктор Лъчезар Иванов. Да, това... Ами той каза, че вие сте част от олигархията в НДСВ. Че вие сте олигархи в НДСВ и има малка група олигархи, които управляват партията. Аз ви давам той какъв е доказателства. Аз ви давам доказателства, вие си приедете сам извадите. Има и друг законопроект, който е най-отпред, ако отворите тази папка, ще видите един друг законопроект, който е минал вече през Народното събрание, тези малките лищчета, от който се вижда, че аз в Народното събрание защитавам по принцип интересите. Обвинявате ли ГЕРБ в олигархия? Има ли там олигархия? Аз не обвинявам никого. Доктор Иванов, олигархия? Аз не обвинявам никого, господин Бареков. Аз защитавам себе си, моите колеги от НДСВ, моята фирма. Смятам, че ние сме почтени, смятам, че сме полезни за хората. С всичко това, което вършим, и аз смятам, че икономическите интереси на хората, които аз защитавам в парламента, не само от Монтана, а на всички в България, са да има по-евтини лекарства. Добре, вие едноличен собственик ли сте на вашата фирма? Да, съм едноличен собственик от 92-а година и тази фирма, моята, представя само една единствена фирма в България, това е Мерк. Добре, след като сте едноличен собственик, има ли значение кой е директор на тази фирма, след като вие сам взимате решенията в нея? Вие сте разбира едноличен собственик. Разбира се, че има значение. Трябва да ви обясня това, което тук е подхвърлено от един друг колега. Че общото събрание, ваш колега което... лекар. Да, мой колега Шаков. Лекар, да. Той е подхвърлил, че тук общото събрание, което съм всъщност аз, може да взима всякакви решения. Но това по устав не е така. Общото събрание взема решение само на края на годината. Общото как да събрание, разпредели... това сте вие. Аз съм това. Като как, да се разпредели, как да се разпредели печалбата? И аз какво решавам? Ами половината от печалбата да отиде за бедните и болните хора в Монтана. Така ли правите наистина? Да, така правя наистина. И това е доказано. Това е доказано колко пари са вложени там. Друга част да отиде за футболния клуб Мария Луиза в Лом за детско-юношеската школа. Това е доказано с документи. Една малка част, разбира се, да отиде за издръжка на моето семейство. Все пак имам жена и три деца. Каква част, примерно, отива? Еми, примерно, една четвърт. Една четвърт от печалбата на фирмата.